На 1 ноември празнуваме Деня на народните будители. Будителите са просветители, книжовници и революционери, които са запазили духовните ценности на българския народ. Някои от народните будители са светите братя Кирил и Методий, свети Иван Рилски, Паисий Хилендарски, Софроний Врачански, Неофит Рилски, Васил Левски, Христо Ботев, Иван Вазов, Любен Каравелов, Стефан Караджа, Хаджи Димитър и Георги Раковски. Аз съм Мишо на 8 години. Благодаря ви за вниманието. Чао, чао!